Здравейте, уважаеми дами и господа, добре дошли в Зона 12. Най-новото предаване на Ботев ТВ, където ще обсъждаме всичко ново около клуба. Ще имаме вълнуващи гости и теми, които много често ще разпалват страстите. А Ботев и феновете заслужават точно такова предаване. И като спомена феновете, всъщност може би беше логично да започнем точно оттам. Първите ни събеседници, може би тук е момента да го кажем. Най-големият актив на Ботев за всички тези години със сигурност не е този фантастичен стадион. Не е нито един футболист, колкото и богата да е историята на клуба в това отношение. Най-големия актив на канарчетата винаги са били феновете. Затова, господа, точно решихме вас да поканим, да представим и за първото издание на Зона 12 нашите гости. Петър Петров, председател на сдружение ПФК Ботев, което е миноритарен собственик на нашия клуб. И Петър Янев, дългогодишен привърженик на Ботев и добре позната обществена личност Пловдив. Господа, добре сте дошли. Добре заварили, здравейте. Благодаря, че сте ни първите гости всъщност в това предаване, дано поне да ни тръгне на късмет. На коса няма да ни тръгне на нас тримата, но... Ими на Петровци ви тръгна, така че със сигурност ще ви върви и на късмет. Така, понеже и двамата сте Петър, ще ме извините, търсим по-неформална комуникация, но пък ще минем на вие, тъй като няма как да ви различаваме двамата, като задаваме въпросите. Към господин Петров, съвсем наскоро избран за нов председател на Сдружение ПФК Ботев. Може би няколко думи за това и в каква посока върви сдружението? Сдружението е начертало своя път доста преди аз да стана председател, и то съвсем скоро. Имахме ново отчетно изборно събрание и продължаваме по начертания път, по който сме се движили да защитаваме най-ценните ботевистски качества и ботевизма като цяло. Много ни се иска да развием някои нови направления, като следващия мандат се надяваме да имаме възможност да развием това и да акцентираме към градивни неща, отколкото така в последно време, както бяхме в по-защитни позиции, ако бих така се изразил. До момента какви са вашите впечатления от сезона на Ботев? От 1 до 10, да кажем. Аз смятам, че сезона на Ботев започна като едно естествено продължение на предходния сезон. С един страхотен завършик от миналия сезон и спечелването на Купата на България. Така сезонът стартира добре, амбициозно, с добри резултати. В един момент може би се получи известен спад, разбира се, което е, смятам, съвсем нормално. Но в последствие резултатите смея да твърдя, че са доста, бих използвал, впечатляващи, тъй като аз лично моята история с Ботев не е виждала толкова печеливш Ботев, както на гостувания, така и в домакинските мачове. Най-вече на гостувания, защото Ботев не се слави като добър гостуващ отбор. И в този смисъл смятам, че отборът стартира повече от добре. Бяхме и гости, между другото, в един матч на колежа този сезон. Гледахме историята. Между другото, това е много сложно, тъй като и това е една тема на българския футбол, която не е много приятната страна. Факта, че не се пазят толкова добре тези архиви, но сложно е да се каже дали исторически това е най-добрият старт на Ботев до момента. Приемаме, че със сигурност е някъде там, сред най-силните. Господин Петров, и вашите впечатления до момента от тази кампания? Върви ли по план? По-скоро този старт на сезона трябва да, както каза и Петю, той е приливане от предния сезон. С спечелването на купата и с този фотофиниш накрая, както се завърши в Европа и се прилява първенството, първо почна с евромачовете. За всички нас беше много интересно как ще тръгне отбора. Защото имаше заявки това нещо да се получи добре чрез от новия треньор, а и от ръководството, не новия вече, нали, от Душан Киркес, но имаше и заявки от ръководството, че ще се опита да се надгради това нещо, което беше с купата. Което за мен това нещо се случи, защото ние успяхме да направим няколко сериозни входящи трансфера. Да, имахме и изходящи, но според мен общата форма на клуба се засили. Нещастно, за жалост, с някои контузии, особено на Уджа, който за мен е единственият фактор ние да не сме с още повече точки, защото ние загубихме много-много глупави точки, много глупави матчове, точно заради това, че всъщност не можахме да се реализираме стократно положението повече. Да, съдбичката ни върна малко и ни даде с няколко отбелязани гола и малко късмет,
но си мисля, че старта можеше да бъде още по-убедителен. И по-скоро представянето на отбора можеше да бъде още по-убедителен. Това не е, разбира се, някакъв упрек. Напротив, то го се радвам аз също, като Даша не помня такъв категоричен добър старт на сезона. И в тази връзка можем да го причислим като много успешно, поне от моя гледна точка. Само да добавя, че дори мачовете, в които загубихме, и двата мача доста злощастно загубихме. Особено гостуването в Кърджали. Където за мен изиграхме от най-силните си мачове до момента. Въпреки това, нали, една грешка на защитник, която, разбира се, случва се на всеки футболист. Нормално. И много пропуски. И многото пропуски. Дори с червен картон имахме шанс да изравним. Абсолютно. И другата загуба ни е срещу Спартак Варна, като домакинство на базата в Коматево. Там матча беше много така за мен равностоен, но ние имахме по-добрите възможности и там също с по-добър, с малко повече концентрация върху гола, нямаше да го загубим този матч. И да не забравяме все пак изградския съперник матч, в който всъщност отново доминирахме почти през цялото, т.е. през цялото първо полувреме доминирахме. И ни слаби 10-15 минути на второто полувреме ни оказаха лоша шега, след което отново похвално обърнахме инициативата, вкарахме си гола и кога всички очаквахме победата. За жалост. Ти хубаво го акцентираш върху това, защото на мен ми идва и нещо друго, което съм си мислил последните дни, че ние този сезон успяваме да бъдем доста конкурентни в горната част на таблицата. Mm. Всъщност, предната година там точно нямахме достатъчно успехи, дори не се сещам в топ 6 дали успяхме да направим победа, докато тази година това нещо е различно. И в горната част на таблицата вървим доста добре и както и ти спомена, като гости, даже сме най-добрия гост от началото на първенството. Между другото, Таня си бе наумила да ви пита за най-запомнящите двубой. Запази си въпроса. Преди това ми се искаше, тъй като споменахте и Уджа. Аз си мисля, че в България отдавна не е идвал футболист с такава визитка, такива качества. Е много жалко за целия български футбол, че толкова малко успяхме да видим от него, но по-скоро се връщам на една друга тема и ми е интересна гледната точка на фенове на Ботев. Чете много коментари. Сега то е много деликатно човек да влиза в интернет и да чете коментари поред причини, но спомням си при продажбата на Уме. Края на света настъпи изведнъж за Ботев. При цялото ми уважение, супер футболист, много талантлив, много млад, изиграл 2-3 много силни месеца, но човек да каже, че Ботев е загубил толкова много, когато от другата страна привлича футболист като Уджа, без значение, че се е контузил в последствие, ми звучи пресилено по-ботевиски малко така в крайностите сякаш. Аз съм на мнение, че ние, особено тук в нашия регион, успяваме да правим така от мухата слон, ако мога да се израза. Да, силно любим и силно мразим. Уме беше добър футболист в последните месеци за Ботев и то си пролича и с доста голове и на полуфинала, и на финала, нали, за купата, и в други мачове. Той беше един от основните реализатори. Мисля, че на всички нас не е ясно, че такива футболисти са апетитни за други отбори и това, че Ботев последните на трансферни прозорци направи доста изходящи трансфери. Плюс и на юноши в Европа, на Уме, впоследствие и на Джеймс Ето в ЦСКА. Това във футбола за мен е ежедневие. То го има. И тук много на мен ми прави добро впечатление това, че клуба и треньорски щаб успяват въпреки това да намерят нови момчета, които да са доста бързо да са адаптирани, защото може би това се случва чрез подготовката от В и Б отбора, те да влезнат почти готови в А отбора, да бъдат бързо да вземат местата на продадените и в същия момент така да повдигнат и своята нали, стойност и стойността на играта. А в същото време трябва да не забравяме, че това нещо се случи и с доста контузии. Значи ние, ако сме се разделили с 4-5 ключови играча, не толкова ключови, нали, 4-5 общо играча и 2-3 сериозни контузии, това нещо показва, че всъщност отбора е доста с... Нивото в отбора е високо, но пък може да бъде и по-високо. И затова трябва да отдадем според мен заслуженето на тренерския щаб.
И като цяло в клуба, мисля, че точно заради това, че всичко е по-така подредено, се случват тия успехи и на А-отбора. Аз само да добавя, тъй като започнахме с Уме, срещу въпросния футболист бяха използвани всякакви епитети до един етап, в който той действително показа качествата си. И аз съм стал свидетел на, на такива изказвания, без да цитирам. Действително се направи голяма трагедия за него. След което се появи един футболист на негово място, Нуачукво, ако правилно произнасям, разбира се. Нуачукво, питахме си го специално. Който си спомням един от последните матчове миналия сезон в Кърджали, когато също бяха използвани един набор от епитети срещу него. Тоест и рецептата него е така, това, плюеш го и той взимаш почва да така, игра. Така излиза в крайна сметка. И изведнъж в този сезон въпросният футболист също ни се превръща в ключов. Тоест необяснимо за мен са постоянните нападки спрямо футболисти, и то млади футболисти, които очевидно адаптират се добре, навлизат в футбола. Както каза Петю, изключително бързо, което е много похвално за работата в Бейвелбора, защото там някакси нещата остат малко в сянка. Там също има едни негативни настроения, които за мен са необясними, тъй като аз така си спомням млади футболисти на Ботев от юношеските формации, които достигаха големи успехи. Действително големи успехи, ставали са първенци републикански и така нататък. Но в един момент се губеше индивидуалния фактор, т.е. да излезе наистина качествения футболист, който да допринесе с качествата си в първи отбор. А сега мисля, че се залага точно това, което е, смятам, по-добре. Да, има един такъв момент, че акцентираме по някой път малко прекалено към Б и В отбора с търсене на резултати. Да, не е лошо тези отбори да имат резултати, но всъщност тяхната цел е да развиват футболисти. Според мен там има и нещо друго, че е много удобен момент пък и да се развиват и футболисти от нашата школа. Не само футболисти дошли в клуба, а и в нашата школа, защото смесицата между български играчи и чуждестранни, според мен, ако има в по-долните нива малко разсъдък, тази конкуренция, която идва отвън, би трябвало да мотивира и българските играчи. И обратното, те, всъщност, по-голямата конкуренция да поражда по-добро качество. И това, ако ние не го забелязваме, аз мисля, че отчетливо се вижда и на терена. И Душан Керкес и екипа му успяват по някакъв начин да се справят и да държат на този етап фронта. Станахме свидетели на много вълнуващи мачове, така както на колежа и в Европа също. За вас кой е най-запомнящ двубой? За мен лично е матч с Левски, защото носи един такъв заряд, който само ние си разбираме тук. Между другото, повечето е така ботевисти го казвате, което аз за човек, който не е от Пловдив и си го признавам, е странно да имате Европа, всички се целят, всички български отбори, искаме Европа. Идва Европа, биете Марибор, биете Левски, по-сладко е срещу Левски. За вас двамата? Да ви кажа, може би много емоционален момент аз лично изживях на гостуването в Марибор. Там действително някакси дълго време си го припомнях всичките моменти от този матч, и положителни, и негативни. Но факт е, че продължихме, че присъствах на гостуване, което Ботев Пловдив продължава в Европа, беше много запомнящо за мен. Но има го и момента, че да победиш Левски по този начин, след като действително имаше отсъждания на рефера, които не бяха толкова, редни да отсъди по този начин. Червения картон и буквално в последните минути да им изтръгнеш победата, действително ще бъде най-запълнащо се нещо за мен за този сезон, на този етап. Да се надяваме, че ще имаме... Да се надяваме, че ще имаме още много такива запълнящи се моменти и щастливи най-вече. Аз да разкажа моята гледна точка. Първо, мачовете с Левски са така по-интересни за нас като привърженици на Ботев, защото
в тях от... те са много исторически богати. И те не идват от днес, от вчера или от това, че някой съдя е сгрешил или някой не е сгрешил. И те са, те датират от над 100 години. Като противопоставянето между Левски и ЦСКА, между Левски и Ботев се по-скоро се... ние лично в Пловдив и лично аз за себе си бих акцентирал с това, че ние съпоставяме, може би не два града, но две различни философии. Пловдив е артистичен град, изпълнен с цветове, докато София е по-динамичен, по-корпоративен град. Такива са ни и отборите. Едните трябва винаги да са първи и те им се полага да бъдат първи, а другите радват града, радват ни душите. И тук някъде тези две различни философии за мен се преплитат в тези дербита. Това беше по-специално, защото първо беше първата ни много голяма победа на новия стадион, особено срещу Левски. Може би ЦСКА изключваме за купата, да, но за първенство беше със сигурност. Първата с Левски, така сериозна победа, да. И е нормално тя да носи такъв заряд. Факта, по който ти нали, разказа как се случи, беше просто да щипката захар, която да е още по-хубава. Но като цяло, аз също бих се добавил към Петю, че за мен лично най-хубавият матч беше този в Марибор. Защото типично, там освен, че ние победихме, продължихме, нали, направихме равен, но там някъде си пролича, че този Ботев Пловдив е различен. Той е различен не защото там продължи срещу Марибор, а защото по-скоро не отпадна там. Защото редица български отбори с първи матч в Пловдив или в България с лека преднина при гостуване получават 1, 2, 3 гола и рухват психически. Това нещо тръгна да се случва в Марибор. Получихме гол, след това по някакъв начин се запази този резултат до края на полувремето. Напротив, дори обърнахме играта. Второто полувреме се реализираха 2 хубави гола и тогава целият проблем, който се създаде и напрежение, отиде в играчи на Марибор. Ние като публика го усетихме, натиснахме и мисля, че това беше идеален момент, в който да се потвърди тази сериозност от клуба и намеренията за развитие на Ботев Пловдив като клуб. И затова тази победа, аз я слагам като победа, за мен този матч е много добър. Също мен беше дебютен на евроматч с отстраняване. И ще остане със сигурност. За мен лично ще остане по-дълго, защото, примерно, матча с Левски, те ги имат такива, на някакъв период от време си ги бием с човек по-малко, това ние сме свикнали, нали? И не е чак толкова за повечето време. Между другото, за мен и в такива моменти много ясно проличава ролята на хора като Ивелин Попов и Керкес от чисто психологическата гледна точка на нещата, но това като цяло е друга тема. Таня, да напомним и на хората май да се абонират за предаването, пък преди да продължим към темите, ще имаме и камбанка май на екрана, която да бъде натисната, така че абонирайте се, да. Така, Зона 12 ще продължава с още интересни епизоди. Да стигнем до амбициите тогава. Топ 4 по думи на Артур Платек, спортния директор. Постижимо ли е нещо подобно и през очите на феновете на Ботев? Не случайно ви питам, след последния матч с Славия, например, направи ми впечатление, че докато бях около наставника ни Душан Керкес, феновете около него не спираха да повтарят: Душане, тази година сме шампиони. Със сигурност на всеки един пловдивчанин това нещо много му се иска. Не толкова трофеите са някакви за нашия клуб някаква самоцел. Колкото е хубаво Ботев в новата си история също да има някои отличия, защото клуба винаги е бил свързан с отличия на терена, с хубава игра, с победи, с участие в Европа, не с толкова много спечелени трофеи, но евентуално спечелване на шампионска титла би била просто една нова епоха, защото ние, Даш, ти ясно, че с теб не помним, защото не сме били родени, но лошото е, че доста хора, малко са хората, които ще помнят скоро време, кога последно Ботев става шампион. И от тази гледна точка ние за Ботев 60-70 години във времето като клуб
не са малко, но са и нищо. Така че поизчакали сме сега дали ще е този сезон, другия или по-другия, няма да се сърдим, но трябва според мен целите да са по-високи от четвърто място. То сега според мен се афишира точно заради тия малко по-труден старт на сезона с контузии, трудно и в Европа, защото там отне според мен доста енергия, но пък за сега върви добре. И ще видим къде ще стигне. Но мисля, че четворката, чисто статистически, с такъв старт, трудно трябва нещо да се случи, много, много сложно, за да ни влезе Ботев в четворката. Аз, тъй като съм от едно поколение на Ботев, което беше много жадно за успехи. Аз, така, първите ми спомени са от 2000-2001 година на мачове на Ботев. Това е един много... От този период до към 2010 година са едни много тъмни времена за клуба. Аз израснах в тях. Аз и моите съученици всъщност ни идвахме на тези мачове, въпреки това, което се случва. Към този момент аз никога не си бях представил, че Ботев може да вземе купа на България. Откровено ви го казвам това нещо. Никога не ми е минало през акъла, че Ботев може да вземе купа на България. За да стигнем до финала през 2014 година, ако не се лъжа. 2017. Когато... Не, 2014, когато играхме финал за купа на България. Тогава имам чувство, че толкова емоции, толкова беше заредена публиката в очакване, че това най-накрая ще се случи, че бяхме и толкова също толкова разочаровани в последствие. Аз съм го забрал, този момент съм го изтрил вече. Да, всичко. Аз, защото си спомням какво стане по трибуните и за това, така. И краха в последствие на собственика ни. И всъщност случи се, взехме купа на България. Даже взехме втора. И супер купа. Сега за мен индикациите са повече от положителни да се случи и този блян, който пък съвсем дори не ми минава не през акъла, ами и в най-смелици мечти. Това и с приятели сме си го говорили. Ние не смеем да повярваме, че това може да се случи до такава степен, сме парирани емоциите ни, че дори невъобразимо какво ще донесе това за Ботев и за града. Истината е, че според мен тази година, така както се движим до момента в рамките първо-трето място, би било много добре, оптимално. Още една Европа да ни зарадва до година. Защо да бъдем и по-смели, когато всички тези контузни футболисти се завърнат в игра? Покачи се още малко качеството с още някой друг входящ трансфер, било то през зимата или вече за новия сезон. Така че трябва да бъдем смели и се надявам, че рано или късно и тази шампионска титул ще доживеем да я видим. Аз съм винаги съм вярвал, че това нещо ще дойде и много съм от една страна съм се радвал също, че това не е някаква самоцел. Защото ако беше самоцел на някакъв кръг от хора или много лесно и бързо можеше да стане Ботев шампион или пък който иде друг отбор, както виждаме. Така че тази за мен титла, бъдеща някоя, би трябвало да стане просто по нашия начин, а не по друг. И ако е по друг начин, няма да бъде така сладка, както поне така си мисля, не знам, както би била, ако бъде заслужена. Защото нагледали сме се на така спечелени шампионски титли от различни отбори, които от една или друга форма не са го заслужали. Не само сега, но в доста голяма част от историята, и която каза ти, че са загубени така и архиви, и че не са пазат. Така че тази една такава титла може да има само отзвук тук, както беше и купата. Значи сега с цялото ми уважение към нашите съперници, представяш ли си финала да го бяхме загубили? Нямаше как да се случи. То няма сила на земята, която да вземе тази чаша и да даде на другия отбор. Защото то друг отбор няма. Има там едни неодушевени предмети футболисти, които се състезават за една емблема, която няма никаква стойност. И затова съдбата е така благословна и някои хора изпускат дуспи и така. Така че когато трябва да се случи, ще се случи. Това ще стане и с титлата според мен. Толкова ентусиазъм. Сега всичко, което казвате, лъха един много хубав оптимизъм, но не бива да бягаме от
реалната, не толкова красива дори понякога страна на нещата. И с Таня много си говорихме на тази тема преди предаването. Болната тема. Защо феновете ги няма? Окей, исторически или не, записваш изключително силен старт на сезона. Носител си на купа. Донесъл си Европа, която не завърши по мечтания начин, но пък предложи емоции, каквито не си виждал някой никога. Изведнъж всичко върви като в приказка, тъкмо си бил Левски, явно много любимо чувство. Изведнъж на стадиона срещу Славия 4000 души. Защо? Тук нещата са по-дълбоки. Няма ясен отговор, според мен. Не е защото еди какво си, нали, причина. Те са комплексни от това, примерно малко повече. Първо, заряда на матча. Ясно, че ще бием с 1-0. Другите 12 000 човека са си го казали и са се спестили. Но тази тенденция не е само от матча Славия. Тази тенденция се забелязва доста от началото на сезона. Може би този силен старт, този бустър в началото с европейски матчове, с заряд, сега малко поутихна. Мина и този катализатор нов стадион и сега също малко поутихна. Но това са само някои от причините. За мен причините са, освен тези, са и други. Примерно, ако щете, географско положение на Пловдив не в страната, а в Европа. Ако щете, проблем с това, че доста хора не вярваме на продукцията български футбол. И други. Има някой, чувал съм от приятели, които също е логично, наситен календар в пловдивския календар, наситен със събития. Има и ред причини. Та, може би е комплексно, но не е редно това нещо. Особено на клуб като Ботев не му прилича да бъде с 4000 човека на матч със Славия. Това по-скоро прилича да е привидно за Славия. Даже ако е интересен матч. Но в Пловдив това нещо не е нормално. И на другите стадиони в Пловдив също се вижда отлив от публиката, което за мен не е това, нашата пловдивска публика не е това. И съм сигурен, че можем да се представим по-добре. Просто тази тема трябва да се дискутира и да се слага по-често на масата. И то въобще в национален мащаб, не само тук. Айде, в национален мащаб, нали, някои хора ще кажат, айде, само има тук стадион, там няма стадион. Не само в това. Когато има интересен матч, хората ходят на матчове. Просто, според мен, това е една от... Това са причините. Не знам, може би ти ще добавиш нещо. Аз много, много така съм разсъждавал по този въпрос. Също смятам, че няма еднозначен отговор категорично. Тук говорим за един комплекс от фактори, които неизменно оказаха и продължават да оказват влияние. За мен е липсата на стадион в продължение на 10 години би най-малко навика в средностатистическия, регулярния ботевист да посещава стадиона. Това беше така първоначално, защото нямаше достатъчно места там, където играехме. А в последствие някакси се разви една апатия, която е апатия, между другото, по-глобално погледнато, мисля, че се вижда във всеки един отбор в страната. Може би с изключение на един. Навсякъде другаде този отлив е забележим. Бих добавил продукцията. Бих добавил факта, че по мое време мачове по телевизията почти не се предавах. Или ако се предаваха, всички мачове бяха в един час и се предаваше най-интересния. Сега явно го има момента, в който, нали, един фен си казва, защо трябва да ходя до стадиона, защо ми е необходимо да бъра студ, като мога да си седна пред телевизора, да си гледам на спокойствие среща. Но аз тук бих контрирал с въпроса, след като си бил на матч пред 18 000 човека, т.е. ти си бил част от тези 18 000 човека, изживял си тази емоция, тръгнал си изключително удовлетворен от матча, с страхотни чувства и емоции. Защо и какво не те кара да го направиш пак следващата седмица? И не разбирам, наистина не разбирам каква е причината. Сега има също редица фактори, като това, че примерно
малките деца сега имат много по-различни възможности да се забавляват, да прекарват свободното си време по друг начин. Ние да кажем, едно време главата ни беше кога ще ходим на матч, кога ще играем матч и... И кога ще е следващия матч, който ще пустим? По-дребните нали, привърженици, така като гледам нали, в по улица, пак има ентусиазъм. Между другото, забелязват се все повече деца на матчовете на Ботев, интересна да. Сината, което е много позитивно. Те дори по камерите, нали, така гледам, че телевизията ги фаща в кадър. И клуба организира много активности, които са доста интересни за децата. Аз мисля, че за клуба всичко, което правят по отношение на привличане на фенска маса е повече от достатъчно. Смятам, че Ботев никога, а и не само Ботев, по-настоящен в България няма друг клуб с подобен маркетинг, подобна телевизия, да ви направим. Камерата. Да, на камерата малко четка. Дори не мога да си представя какво още трябва да му бъде дадено на фена, за да го накара да дойде на... Аз пък мисля, че не е нужно да се дава нещо на фена, именно, за да дойде на матча. Имаш отбор, имаш традиции да ходиш абсолютно. На матч. Абсолютно. Това е нещо като добавена стойност на... Специална покана на някой няма да издаваме да дойде на матч. Който иска и който се чувства обвързан и с клуб и с това, което казваш ти, че тук да си част от 18 хиляди. Да не е всеки матч 18 хиляди, но една средна посещаемост от 15-16 хиляди, според мен, е съвсем реалистична. Лошото е, че трудно се постига от прекалено за мен са и доста срещи. И ще ви дам пример сега. Гостува два пъти националния отбор. Първия път победихме, не сме побеждавали не знам от колко години. Има еуфория. На втория матч стадиона е почти пълен. Еуфорията е много висока. Качеството на игра е много ниско, не отговаря въобще на цялата създадена обстановка тук на стадиона. И следващия матч, дори да не бяхме паднали така злощастно в... Къде играхме? В Северна... Белфаст. В Северна Ирландия. Пак тук аз очаквам на следващия матч, който ще е с Беларус. Ето, не е Ботев, България. Тук ще има не повече от... Дано да не съм аз лош пророк, но 4-5 хиляди човека. И то просто по инерция. Това е за мен най-качеството. Това, че няма, не е интересно и очакванията не се покриват от това, което се вижда от самата игра. Сега, ето, някой пък ще каже, добре, ние играем, побеждаваме, в тройката сме, защо нямаме хора, нали, както се и вижда, защо няма публика. Там пък е от, за мен, прекалено многото мачове последно време. Не знам, малко мачове, много, но те въобще в световен мащаб мачовете са за мен лично като привърженик адски много. За мен беше много интересно да гледам Шампионска лига на времето. Сега даже не знам кой играе днеска. Имало мач, някой спомена, че до вечера има мач. Вчера и днеска. И утре? Сигурно, не знам. Утре Лига Европа. Всеки ден. Ужас. Таня, и ти си всъщност от семейство на ботевисти. Интересно ми е и твоята гледна точка. Къде са хората? Аз съм съгласна с на всички вас гледните точки. За мен наистина много голямо влияние оказа това, че много дълго време играхме на базата в Коматево и хората наистина забравяха какво е да ходят на мачове. Отделно аз имам приятели, които като чуят, че Ботев играят с Левски, дори да не гледат футбол, те идват. Обаче като им кажа, айде да ходим на матч с Славия, ето това сега няма да е интересно, за какво да ходим. Именно, да. И по същото време, ако има мач от Висшата лига, казвате, да. Примерно играе Ливърпул, защо... Не е съвсем така. Между другото и с нея си го говорихме. Да, аз го казах това. И като човек, който е работил достатъчно дълго в телевизията, ви казвам, че матч между, примерно, Ботев и Славия се гледа повече от Челси и Евертън. В телевизията говорим. Тоест, българина, пак си... Аз си спомням дядо ми, който ако играеха Хебър и Монтана, пускаш Хебър и Монтана, вместо Ман Юнайтед и айде не, с Арсенал, да кажем, че ги гледахме заедно, но Юнайтед Еврата нямаше сценари. Всички ми приятели ми се подиграват, че знам страничните съдии на всички мачове, защото аз гледам само българско. Тоест българина си гледа българските мачове. И баща ми също е така, той обича да си гледа Септември Враца, аз първо не искам да си пусна Реал Мадрид. Това Враца си е същото горе, като да. Мадрид. Може би той е прави една социология около мен, защото им така един набор от приятели, които от край време си ходим по мачове и знам, че част от тях биха предпочели да гледат вкъщи Ливърпул с Челси, отколкото да от на Ботев Славия. Примерно казвам, даже не знам дали си играе тази седмица. Челси мисля, че с друг игра. Няма значение.
Но не знам, менталитет може би. Ами аз го бях споменал и преди, не е менталитет, не е и... Примерно, ще дам пример с моя брат. Той живее за стадиона. Обадих му се преди матча с Левски, дали ще се видим преди матча и да ходим на матча заедно. Той каза, не, предната седмица имах тежка седмица. Днес ще си почивам вкъщи, ще си го гледам по телевизията. После, разбира се, го беше яд много. Но това е... Явно, нали, много различни гледни точки, много... Това е проблем на цялото българско общество по отношение на спорта и всичко останало. И сякаш българинът се обезвери в спортно отношение, не само в футболно, че да избяга от всички тези места, тъй като вие сте го чували до болка това, условията не са окей. Напротив, тук условията са... С оправдания, да. В повечето случаи има ползваме много оправдания, за да не свършим нещо и малко да, причини, за да го направим. Тя тази апатия се разпространява не само в спорта. Аз мисля, че ще видим уикенда как се разпространява и в да. Други действия, които са задължителни. Смятам, че трябва всеки един човек да реализира. Повсеместна е апатията, не само към спорта. Е, това ако знаем, добре, ще го направим много бързо обсъждане. И да, с обсъждане. Но много трудно ще променим това нещо. Най-малкото аз и другата теория, която развивам известно време, е географското ни положение. Колкото по-наисток от Централна Европа се отива, толкова по-непосетени са спортните събития, толкова по-неинтересни са. С леки изключения. Дори като почнем от... ето, хърватите са... Кои бяха последно в света? Трети, четвърти, няма значение. Втори? Постоянно втори, са с успехи, но не знам някой от вас дали е гледал хърватското първенство, да види колко публика има на мачовете в Хърватска, на мачовете в Сърбия. На, говоря, нали, може би, не Турция на... изключение. Турция така посещава. Да, там финансите са друга тема. Да, в Гърция също се посещава. Гърците на три отбора. 3-4 отбора имат посещаемост. Дори и ПАОК, при положение, че са шампиони и играят с... не знам, някой по-нали, среден отбор, пак няма да има толкова, колкото... просто тук е процентово, и процентово населенията на тия държави. Ние сме с малки населения и процентово ходенето на мачове, не съм сигурен, може би някой ще провери. Примерно да съпоставим Германия, Англия, Франция, не съм запознат, но Испания. Това са многомилионни държави. И процентово посещение на мачовете не вярвам да е много по-голямо, отколкото нашето спрямо население. Но... В този ред на мисли аз само да добавя, че и върху това разсъждавах, въпреки че е малко по-глобален въпрос, но факт е, че има и една демографска криза в нашата страна от доста голям период от време. Пак ще дам пример с мои съученици. Една голяма част от тях не са в България. Една немалка част от тях са в София. Това са хора, които не могат да посещават всеки матч. Тези в чужбина, разбира се, идват само на възловите матчове. Което също смятам, че е някакъв фактор. И за това може би е момента, в който това младо поколение, което сега расте, то да бъде следваща стъпка към разрастване на фенската маса. Но пък интересното е, че аз съм ходила на мачове в Б група и в В група, тогава имаше хора. Имаше повече хора, отколкото се славя миналата седмица. Тогава имаше един друг ентусиазъм. А тогава нямаше условия да имаш. Има катализатор, който да предизвика това нещо. Примерно, ето, на поздравление... Купата не е ли катализатор? Може би не чак толкова силен. Ще дам пример. Ето, примерно, казахме за посещението на по-голямото посещаемост на Левски. Тя е за мен логична, защото първо, нали, голяма фенска маса, това не изнада. Но второ, там има нужда, има желание, има катализатор да се ходи на мачове от това, че отбора дълги години при тях не е ставал шампион, не вървеше добре. Сега изведнъж отбора им тръгва и има този пик, който се наблюдава. Аз лично помня много силен Левски, когато 3 или 4 пъти ставаха подред шампиони и ние тук с нашите отбори ги подигравахме, че ние имаме по 10-12 хиляди човека на Герена, бяха стигнали до едни мачове с Родопа с по 1000 човека. Так, точно поради тази, според мен, също апатия. Имаше момент, който отбора зацикли там, дигнаха се процеси и сега са в възходящата форма. Което е добре и дано да се запази и дано да бъде пример и за останалите. Но има този момент на катализатора. Б и В група, според мен, беше катализатор. Там трябваше да докажем, всеки един на себе си трябваше да докаже колко по-голям мотиви са и колко много иска нашия отбор да бъде там, където му е място. И точно чрез тази посещаемост и тогава с толкова много
фенска маса, успяхме да задържим клуба на много високо ниво. Аз пак ретроспективно малко ще се върна в годините, в които аз започвах да бъда фен на Ботев. Тези мътни години, така нареченото Христово време, да. Време на много страдания. Аз говорил съм си го и с по-възрастни фенове на Ботев, които казват, да, вие сте израснали в този период, а представете си пък ние, които сме гледали Ботев печеливш с титлите, с гръмките победи над големите грандове и в един момент да изпаднат в този период, така че не знам кой е бил действително в по-лошото положение. По-скоро при нас е по-трудно искрата да бъде запалена, но тя се случи. Факт е, че много от нашето поколение бяхме ботевисти, така цялата гимназия английска, бяхме фенове на Ботев. Даже групово сме посещавали срещи. След този мрачен период стигнахме абсолютната пропаст, абсолютното дъно в група. И оттам нататък вече се виждаше искрата. И само нагоре. Нямаше къде повече да дълбаем. Смятам, че тогава се пое тази инерция. Фановете също някак се чувстваха отговорни и задължени да си спасят отбора и да го изкарат от това блато в някакви по-светли... Следващия катализатор беше първата година след завръщането в А-група. Тук беше по 12-13 хиляди на слабите първи мач, да. Но пак говорим за един момент, който се подае една инерция и този отбор трябваше ние да си го спасим и да си го изкараме. Има и нещо. Аз, нали, също така с доста съм ботевисти коментирал. Винаги на нас в нашия клуб нещо ни липсва. Или имаме публика и отбор, пък нямаме стадион. Или имаме стадион и публика, пък нямаме отбор. Или пък имаме стадион, отбор, пък нямаме публика. Не знам, това е Ботев поле. Винаги има нещо, което не е както трябва. Само се надявам и може би той към финала, преди да ви благодарим. Надявам се във вашите думи да се вслушат достатъчно хора, че тази искра и тази енергия, която и вие ни предавате тук в момента, да стигне поне до някакъв процент от нашите зрители. Ай Боже, наистина да се вслушат в това, което казвате. Романтиката не е умряла, тя е някъде там, тук в жълто-черната трибуна. Просто понякога явно и трябва малко пламъче такова да я възпомени. Ами ние, ето с Адаша, възпитаваме нови поколения ботевисти. Те са доста често тук с нас. Ще почнат да бъдат и по гостувания. Надявам се да почнат да ходят и по Европа с нас. Така че просто, както казах и преди малко за мен, аз разбрах в Марибор, че този Ботев е различен Ботев. Потвърдиха го и някои нетипични победи за нас в това първенство. И този нов, различен Ботев явно ще мине и през тази метаморфоза. Ще видим докъде ще стигне, но ние, аз ще говоря за себе си, но съм сигурен, че при Адаша е така, че нашата цел е точно това да възпитаме новото поколение ботевисти. То ще е и ново поколение българи. Ще видим, те може би ще са по-заинтересовани от сегашните по-апатични батковци каки и ще ги виждаме по-често на стадиона. Аз за себе съм сигурен, че докато мога, ще съм тук. Не знам друго какво да кажа повече. И хубав, лош отбора. Ние сме свикнали, сме видяли и иньян, и така че ние винаги сме тук. Таня, да благодарим на нашите гости, освен. Да, благодарим ви, че бяхте наши първи гости. Благодарим ви за поканата. Ще ни върви повода с вас. Да се надяваме, че е така. Стига да не настинем след тези творчески решения да сме на отворено днес, но да се надяваме, че ще има и втори епизод на Зона 12, ако всички тук не сме се простудили. Господа, благодаря ви. Таня, на теб благодаря. Беше удоволствие. За мен също. Дами и господа, из вас се разделяме, скоро обаче пак ще бъдем заедно, така че следете нашите канали, абонирайте се, Зона 12 скоро пак ще бъде с вас.